Добро утро и добре дошли в новия влог. Отиваме към Гърция. Отиваме на някакъв фестивал в Халкидики. Аз успах и съм спал 2 часа. С нощи до 4:30 съм си оправил багажа. До 2 часа сменях кружки на колата, понеже купих нови, защото ми изгоря едната. И след като ги смених, се оказа, че не е от кружките. И сега ще ходим с един фар. Meanwhile. Купи си Мазда, бе. Вземи си две. Две си вземи. Излез да ти еба майката. Еба. Там трябва да бъде 32 градуса. В момента е 11. Вие какво искате да пиете? Всичко. Белведере. Топ. Взимам 3. Не, вчера имаше литър 750 уиски Бушмилс. Това е в Лилиана, нали? Да, за 55 лева или нещо. Не беше литър 750, литър. Не, литър 750 беше. Димитър, какво ще пием? Мастик. Не, е това. Да. 3. Да, 15 лева. Това е по-добре да си го взема да си го сипа чистачката. Не, стига това. Върни това, Не. Не съм сигурен, че ми ще пия уиски в Гърция. Да. Каквото се пие. Защо да не си вземем една белуга? Ама розов. Ти я плащаш. Не. Да. Ти ще... Аре ще се разделим по братски, понеже си по-голям, ще дадеш повече пари. Малкото е много Да. Съм топ. Ти не влезе ли за една бутилка? Да. Виж ма, розова разбери. Нищо не разбирам. Добре, защо трябва да вали? Не те приличам на емошлак. Да. За мен е нещо, взели? Давай, напира съм си ел. Екстра. Се оправиш, ме? Стигнахме най-после след 5 часа в Гърция. Оставихме останалите на техния апартамент. Ние се настанихме в нашия. И сега чакаме другите да дойдат при нас. Отиваме да хапнем, после отиваме на парти. А нашето място е много яко. Освен, че е пълно с българи. Имаме басейн. Което е много добре, защото тук е 30 градуса. Мога да влезе през една врата, през другите. Мога да влезе и направя тук през терасите, защото сме на първия етаж, обаче това място не мога да го използвам, което е много тъпо. Да, това не е терасата. Това е апартамента. Ти какво ще кажеш за апартамента? Има трака, не ми харесва. Да. Тук безалкохолна вода. И нещо много важно, което да чакам от сутринта. Брутално. Най-обичам да забравя нещо къде е, след като съм го използвал веднага. Защото си отворих бирата с запалката и от 10 минути си търся запалката, даже отидох до колата. И сега се сетих, че е вътре в стаята. Ще се напиеш ли, Лана? Аз се пия алкохол. Така е. Мамка вашата влезе. Какво снимам? Там има една много хубава гледка. Аха. Там смокинята, виждаш ли? Смокинята, къде? Да, там. Там смокинята, виждаш ли? Да. Там смокинята. Не. Много е вкусно. Там горе смокинята. Да. Така е, да.
Галена се направи, че не я вижда. Виж, поне след този бег, поне стрезняваше. Никога. Напивали ли сте се? Не. Не знам, ти ще кажеш. Не ми си искаш първо да го видя колко е дълбоко. Е, що? 5 евро. Ама не по глава. Не е много дълбоко. Пръскаш навсякъде, гладки са плочките. Виждаш се нормално. Е, бати студо. Стига бе, 100 с фенер ми взима очите. След като хапнахме, отиваме към... Къде отиваме? Първо. Ахой. Не, да, Ахой. Отиваме към Ахой. Ма ти не знаеш това фенер ми извади очите. Една от двете дискотеки, нищо не виждам. Една от двете дискотеки, които съществуват също тук. Отиваме на Галена. Нали? А, така. О, какво са? Гръцки проститутки, защо ми набираш папа? Имам 50 лева, човек. Не очакваше. Окей. Значи това наистина е много гадно. Смесихме. Мерси. Смесихме водка, хел, фанта, която не е газирана. Плюс още нещо. Хел. Казах го, демек това е. А, и со гранини, бе. И со гранини с портокал и манго, което е отвратителна комбинация. Но, застанахме отвънка да го изпиеме, защото го внесохме вътре в дискотеката, която се оказа тази, която видяхте сега, дето няма таван и имаше фойерверки за нея. Няма къде да седнем, няма резервация. Това по-добре е още. Май няма да ослаш в клипа. Що? Нищо не ти се разбира. I'm thinking of a battle plan here. Лак, слушаме. Взимаме си такси. Връщаме се до вас. Така, Взимаме нормален алкохол. така. Пием го и се връщаме тук, когато се е попразнил малко. Примерно в 5 сутринта. Не, няма да е в 5. Окей, това е оферта, обаче не знаем кога ще почне Галена. Обаче все пак. Ние ще платим 60 евро за таксита. Няма да платим 60. Еми 30 в едната, 30 в другата. И така си мисля. Една мирише доста вкусно. Алкохолик. След като Йоан ми каза, че се завалям твърде много думите, си прегледах клипа. И това не е вярно, поне според мене. Продължаваме влога. Та, чакаме Галена да влезе. Изпиваме си тази гадост. И евентуално ще се опитаме да влезем. Което не знам дали ще стане.
Нищо не се разбира, кам ти. Ваня, намери място на горния бар или на долния, където има. Не може да им по-рано. Значи, След това ще си намерим маса, както вчера. Добре. по-рано да си намерим спот или след това ще се качим горе и ще пратим Митко и Йоан да си намерят приятели, когато хората са леко подпинали и те ще са такова. Брат, вие сте супер готини и супер яки, елате на нашата маса! Ти ще си поедеш 150 Ние сме евро. 6 човека! Ами ще ги направим. Кана и кана! И Гомурата! Галатасарай! Ей, пазете ли възстание с признаването на сам? Sta di cuore, come la